6 участници, сред които и най-голямата родна надежда в този спорт, Слави Славов, меряха сили в 6 дисциплини, като най-атрактивните сред тях бяха тегляне на камион, камъните на атлас и фермерска разходка с тежести от 130 и 150 кг. Българският претендент за призовото място се контузи в третата дисциплина и така отстъпи лидерството на Ален Радошевич. Това е най-силният сърбин, който е в момента, чийто тренировъчен партньор, т.е. заедно тренират с Сервий Катона, който е миналогодишния световен шампион, тъй като нивото на днешния победител Ален Радошевич е много високо, така че това, че Слави загуби този път с 4 точки, не е просто състезание, случва се. Слави Славов остана втори, а третото място зае Иван Иванов. Чувствам се силно афектиран, защото понякога второ място е малко по-лошо от последно. Защото борбата е, както виждате, това е риска на живото предаване. Борбата е за всяко упражнение, за всяка секунда и всеки килограм. Първенството премина при голям интерес и многобройна публика на площада в Поморие, под мотото "Силните срещу дрогата". Следващия кръг ще бъде в Панагюрище.